Въртил човек. Абе не въртил 100 пъти човек. Това не е възможно. Толкова да не разбира от комар човека, мисли, че върти само. Иначе сме депозирали голямата пара. Е там. Това са 1006 паунда. Да ни въртиш. Ако се чудите. Не са 10, 1006. Оп, чакай. Това е опт-аут, човек. По-да цъкнат. Цъкни но. И сега join all. Е така. И почвам. Чакай, не на 2 кинта. Верно, че имаме 1006 паунда, ама... На едно паунче. Не. На 50. Що не мога го направя? Биткоин вали. На 40 стенки, добре. Цъкни окей. Айде, почваме. Що няма звук, бе? Я цъкни там, ето... 50 стенки. Това 50. Да, пусни там за double chance. Така. Само гледайте хора как се печелят пари. С 10 паунда ще спечелям. Гледай, охо. Сега ще спечелям. Чистим, сега то ще дигне ръката там. Забихме спокойно, чакай, не бързо. Аз виках то ще дигне ръката, бе. Той ще я дига на някой друг път. Чакай се. Трън, Влизат ти. Те ще излязат сега бързи 10. Няма. Имам още 800-760 паунда. Ето много пари, човек. Гледай. Удри без ес. Добре, нали пишеше някакви безплатни 50 врътки? Какво става това? Да, наистина, човек. Чай да изиграем повече, после ще ги търсим врътки. Ти свърши я парти вече. Много бързо е. Чакай, ти много бързаш. Ето, лека по лека възвръща. Възвръща. 3,10. 2,10. 4 шанса. Гайс, пишете в коментарите. Че нищо няма. Дали ще спечели? Избихме тук сега сините. Много пари взехме тук. Клипа свърши. Гайс, няма да спечели.